задържаха счетоводителка за присвояване на 216 000 лева от фирми. Откриха мъртъв египетски лешояд. Празнуваме Енев ден. На 24 юни добър вечер с новините на ЕТВ. 46-годишна счетоводителка е с мярка задържане под стража, постановена от Димитровградския районен съд, съобщават от прокуратурата. Тя е обвинена в присвояване на над 216 000 лева от търговски дружества. До момента е установено, че обвиняемата е присвоила сумите, като е извършвала преводи от сметки на двете фирми, които е обслужвала счетоводно, към нейни лични банкови сметки. Основанията за плащане записвала, че парите отиват за различни авансови плащания за доставчици и други, което не отговаряло на истината. В периода от 6 януари до 11 юни 2020 година в Димитровград като счетоводител на трудов договор във фирма обвиняемата е присвоила 205 562 лева. А от 25 май до 10 юни като счетоводител на граждански договор в друга фирма е присвоила 10 552 лева. Става въпрос за длъжностно присвояване в големи размери, като обвиняемата е счетоводителка в фирма в град Димитровград и на този етап това, което е установено, е превеждала суми от сметката на фирмата към свои сметки. Това първото и подобно престъпление ли? Нямаме информация за други такива деяния до момента. На 19 юни жената е била задържана за срок от 72 часа с постановление на районна прокуратура Димитровград и е била привлечена към наказателна отговорност. На 22 юни районен съд Димитровград я оставя в ареста, като определението може да се обжалва пред окръжния съд в Хасково. Мярката за неотклонение задържане по стража се взе по искане на районна прокуратура Димитровград от районен съд Димитровград с оглед в случая, който така бих казал с висок обществен интерес, тъй като се касае за длъжностно присвояване в големи размери. На този етап това, което е установено, като разследването продължава. Извършени са разпити на свидетели, претърсвани изземвания в имоти, обитавани от обвиняемата и нейни близки, приобщени са справки и извлечения за движението на суми от дружествата, които МГ е обслужвала. Иззета е счетоводна документация. За установяване на точния размер на присвоените суми, тяхното движение и разпореждане от страна на обвиняемата, предстоят и други процесуално-следствени действия, разпоредени от наблюдаващ прокурор. Още двама души са карантинирани заради контакт с Григор Димитров. Това съобщиха от областният кризисен щаб. За последното денонощие са взети 4 проби за наличие на коронавирусна инфекция. Всички са отрицателни. От регионалната здравна инспекция в Хасково продължават да работят по епидемиологичното разследване заради Григор Димитров. През днешния ден под карантина са поставени общо двама души. Така всички контактни на първата ни ракета са 25 лица. Много от тях са си направили доброволни тестове за наличие на коронавирусна инфекция. До момента няма информация за положителни резултати. Междувременно от Българската федерация по тенис обявиха, че прекратяват всички подготвителни лагери. С 3 седмици се отлагат и предстоящите регионални и държавни турнири, планувани в календара на федерацията. Причината е, че много деца са били в контакт с Григор Димитров по време на тренировката му в Хасково. Заради положителните проби на Димитров и Новак Джокович се стигна и до скандал в световния тенис. Хърватски и сръбски медии обвиняват Гришо, че се е заразил в България и съответно внесъл вируса на турнира в Задар. Бащата на Джокович също хвърли подобни обвинения срещу първата ни ракета. Менеджерът на българина Георги Стоименов обяви, че нито в Сърбия, нито в Хърватска на Димитров му е предлагано да се тества за коронавирус. Организаторите на събитието са тези, които имат отговорност за безопасното провеждане на турнира и да създадат правила, които да се следват. Григор стриктно е спазвал всички правила, наложени от организаторите на турнира и съществуващи в закони и наредби при преминаване на границите между България, Сърбия и Хърватска, съобщи менеджерът на Димитров. 54-годишен мъж от Доспат е поредният случай на COVID-19 в Смолянска област. Той е настанен за лечение в болницата в град Гоце Делчев. Рязкото увеличение на случаите постави областта на второ място в страната по заразени спрямо броя население, а отрези отново призоваха за спазване на противоепидемичните мерки. Страхуват ли се смолянчани от разпространяващата се зараза, вижте в следващото видео.
С вече 181 случая на заразени с COVID-19, Смолянска област се изкачи на незавидното второ място по брой положителни спрямо броя на населението. На първо място е Видин с един случай на 390, на второ сме Смолян с един заразен на всеки 575. Новият потвърден случай отново е от Доспат на 54-годишен мъж, настанен в болницата в Гоце Делчев. От РЗИ-те първо започват епидемиологично проучване на контактните му лица. Разхлабването на мерките в предишните седмици и неспазването им там, където са задължителни, е повишило сериозно риска от зараза в областта, категорични са от Смолянската здравна инспекция. Проверките им през миналата седмица са констатирали... Има хранителни магазини, където работещите персонала е без маски. Има заведения за обществено хранене, в които сервитьорите, осъществяващи близък контакт с клиента, а също са сметнали, че отпадат тези ограничения или тези изисквания по-скоро за лични предпазни средства към тях. От тази седмица маските отново са задължителни в затворени пространства. Проверка на екипа ни показа, че заповедта се спазва, а много смолянчани се движат с маска дори навън. Трябва да си малоумен, да не се притесняваш. Разчитаме на сериозни мерки, дезинфектация и на хората, които трябва да се отнасят сериозно на нещата. Виждам, че сте с маска дори навън. Разбира се. Маската не съм е свалила дори с отложните мерки. И ще продължа да я нося. Имам две деца, които трябва да ги защита не само тях, но всички останали, както и себе си. Много по-зле сега. И трябва пак да се вземат някои мерки, защото хората всеки ден ги дават повече и повече заразени. Поне в закритите места трябва да бъдат с маски, магазини. Притесняваме се, как да не. Иначе не става. Виждате ли много хора, които така са отпуснали, мислят си, че всичко е минало? Виждаме, ама не правилно. Нищо не е минало. А от днес правителството удължи извънредната епидемична обстановка до 15 юли. Агенция Пътна инфраструктура няма да постави интелигентни табели на автомагистрала Марица. Това става ясно от отговор на структурата до областна управа Хасково. Припомняме, че заради две тежки верижни катастрофи от камиони през април, губернаторът поиска поставането на смарт табели в участъка край Харманли. Според Агенция Пътна инфраструктура обаче няма основание за това. Тежките катастрофи на магистрала Марица в участъка край Харманли станаха на 3 и 16 април. Двама загинаха в инцидентите, а 13 души бяха ранени. Заради спецификата на магистралата и образуването на мъгли, от Пътна полиция Хасково настояват за поставянето на светлоотразяваща маркировка, видима при различни метеорологични условия, както и за пътни знаци. Поставянето на пътни знаци А42 намалена видимост, монтиране на портални рамки над платната за движение, изобразение на табели с променящо се съдържание за въвеждане на временна организация за движение. Пътните знаци е необходимо да се поставят преди всеки пътен възел и преди всяко мостово съоръжение, в двете посоки на движение, както и преди всеки пътен участък с данни за намалена видимост. От Пътна полиция искат още поставяне на уеб-камери, които да следят за метеорологичните условия на магистралата. Те трябва да подават информация до сайта на Агенция Пътна инфраструктура. Експерти също са категорични, че интелигентни транспортни системи на магистралата са необходими. Продължаваме да поддържаме нашето становище, че на този пътен участък е необходимо да се изграждат такива знаци с променено съдържание. Не заради това да чакаме този участък да стане участък с концентрация на пътно-транспортни произшествия. Както знаете, всичките автомагистралите реално са пътищата, които са най-безопасни за движение. Това не ни дава правото да не влезем в 21 век и да изграждаме интелигентни транспортни системи, които да организират движението на трафика. В писмо до Агенция Пътна инфраструктура, областният управител на Хасково, доктор Стефка Здравкова, също е поискала поставянето на интелигентни табели. Целта е да се предотвратят по-нататъчни инциденти. Според Агенция Пътна инфраструктура обаче, тези катастрофи не са достатъчен мотив, за да бъдат предприети подобни мерки на автомагистрала Марица. Това те казват в писмо до губернатора.
Относителният показател за аварийност, както този за тежест на автомагистралата, не са с високи стойности. По въпроса за интелигентните транспортни системи е необходимо да се изготви анализ относно приоритетите за изграждане на автомагистрала Марица, тъй като други участъци от републиканските пътища са със значително по-голяма аварийност и ефективността от тях на тези пътища би била по-голяма. Трябва да се има предвид и факта, че няма данни за места с често образуване на мъгли. От Агенция Пътна инфраструктура планират само полагането на релефна шумна маркировка и то в участъка между 62 и 69 км между лентите за движение и за принудително спиране. Останалите ще бъдат направени с пластик. С опасност за живота е велосипедистът, който пострада при инцидент с лек автомобил вчера. Това съобщават от прес-центъра на МВР в Хасково. Междувременно от полицията съобщават за опит на шофьор да подкупи полицаи. Подробностите вижте. Велосипедистът пострада при нелеп пътен инцидент. Вчера 21-годишният колездач преминал покрай спрял на пътното платно лек автомобил BMW. Шофьорът на колата отворил предната лява врата, за да излезе. Тогава велосипедистът завил рязко вляво и паднал на пътното платно. При преглед е установено, че е с черепно-мозъчна травма. Транспортиране в Пловдивска болница с опасност за живота. От полицията съобщават и за опит да бъде подкупен служител на реда. Тази сутрин в 2 часа автопатрул от управлението е спрял за проверка на булевард Благоя в Димитровград лек автомобил. Колата е шофирана от 40-годишен хасковлия. Мъжът се държал неадекватно, което наложило униформените да поискат съдействие от екип на пътен контрол. Водачът отказал да бъде тестван, приближил се до служебния автомобил и хвърлил вътре 3 банкноти от по 20 лева, за да усуети санкцията. Последвало е задържането му, а по случая образувано досъдебно производство. Тялото на мъртъв египетски лешояд е открито в землището на село Малко Попово. Това съобщават от хасковската полиция. Сигналът е подаден от Българското дружество за защита на птиците. Оттам съобщиха, че лешоядът е женски, а малко след това мъртво открито и малкото му. Мъжкият от семейството пък е изчезнал. Сигналът за трупът на египетския лешояд е подаден късно вечерта на 22 юни от местен жител на село Малко Попово. Той съдействал на Българското дружество на птиците да открият животното. Веднага са уведомени и органите на реда. Българското дружество на птиците успели да идентифицират кой точно е египетския лешояд. Женската от едно гнездо, което се намира в района, едно от най-важните гнезда, самата птица е част от двойка, която е една от най-успешните двойки, които имали още в подлината на река Арда. И всяка година е произвеждала малки. След като погледнаха гнездото и влязаха вътре в гнездото, колегите откриха, че там малкото също е мъртво, мъжкият е изчезнал. Което буквално означава, ако трябва да съм съвсем честен, че единичната птица египетски лешояд, която ние намерихме, не е единствената жертва, цялото семейство е загинало. Това не е първият подобен случай в региона, казват от Българското дружество за защита на птиците. За последните 2 години стават 3 подобни инцидента. 2 от белоглавите лешояди, открити в същия район, са били отровени. Ето защо се предполага, че и тази птица е станала жертва на подобно нещо. Имаме сериозни опасения, че тук има намесване използването на непозволени субстанции и вероятността да използва отрова в тази ситуация. Според нас е много голямо. Разбира се, това е лично мое мнение, като човек, който работи в антиотровния екип. В долината на река Арда към момента гнездят 17 двойки египетски лешояди. Туризмът в региона се развива най-вече благодарение на тези птици и любителите, които идват да наблюдават защитените видове. Загубата на семейството обаче е загуба за цялото биоразнообразие на планетата. По случая от полицията са образували досъдебно производство. Вече е назначен анализ и аутопсия на египетския лешояд. Преливащо дере наводнява почти всеки ден градината до къщата на Катя Кечева от Смолян. Жената потърси помощ от ЕТВ, след като на сигнала и до общината няма отговор. Дерето е затлачено с боклуци от съседната ромска махала, които заедно с отпадните води се изливат в двора на смолянчанката. Подробностите вижте в репортажа на кореспондентите ни. За Катя Кечева проблемът възникнал преди около 2 месеца, когато се задръстила с буклуци тръбата на близкия водосток, в която се събират и отпадните води на съседната ромска махала. Така дерето се превърнало в река, допълнително подхранвана от ежедневните обилни валежи. А водата си намерила път през градината на Катя. При всеки дъжд става нещо страшно. Той да не вали, пак водата си върви, то си е река. Но при обилен дъжд, както тия дни вали, нещо страшно.
Водата приижда много, всичко залива надолу, всичкото го кара там в обора, напълнило се с нанос, с буклуци и пръс, стената се издула, може да падне и притесняваме се, че е близо до къщата. В къщата живеят само Катя и Етървай. Двете жени се опитали да разчистят буклуците доколкото могат, но те са много. Ето тук буклуци всички сме го отхвърляли от тук и там. Тук върват фекални води, буклуци, всичко това се изнасят тия миризми, ние не може дрехи да си проснем. Отделно от това градината е почти постоянно под вода. Част от засятите зеленчуци вече са унищожени. Но Катя вече не мисли за тях. Потърсила е помощ от общината. Няколко пъти сме давали жалби в общината. Един път подплатена с около 20 подписа от близките къщи тук, комши, които виждат какво се случва, знаят как са нещата, но никаква реакция. Искаме да дойдат да го направят, не може така да остане. Просто не може така да остане. Екипът ни също потърси институциите за отговор. От ВИК ни отговориха, че въпросният водосток е изграден от общината и поддръжката му е нейна отговорност. По-страшното е, че тръбата е задръстена с такива по обем буклуци, че никоя машина не може да се справи. От община Смолян също са запознати с проблема. Заместник кметът Марин Захариев обясни, че тръбата трябва да се чисти на ръка, а при сегашните валежи не искат да рискуват и да пуснат хора в района. Захариев пое ангажимент почистването на буклуците да започне другата седмица. ЕТВ ще следи случая. Близо 30 шатри предлагат български продукти на площад Свобода. Изложението Българско е гостува в Хасково по повод Ангел ден. Български билкари, производители на билкова козметика, храни и напитки от билки, билково вино са само част от изложилите своята продукция на традиционния Зенев ден базар. Една от масите, към които хасковли проявиха голям интерес, бе тази с натурални пчелни продукти. По това време хората търсят сякаш нашите стоки, защото и за лечение може да се ползват, и за профилактика. Основно прополиса се търси. Това е клевата тинктура. То се разрежда във водичка. 20-25 капки, така се пие. Срещу коронавирус, може би, прополис е най-хубав продукт. Той унищожава над 100 вида бактерии и вируси и той съдържа флавоноиди, които имат това антимикробно действие. Така че даже и да ви закачи нещо, поне ще мине по-налеко. Пчелното млечице се смята за най-мощният имуностимулант и се приема по една капка на ден. То действа добре на клетките и забавя стареенето. Пчелният прашец. Вместо химията от аптеката, това са натурални витамини, минерали, ензими. Прашеца е много хубав продукт. Ева Александрова пък е производител на Полиан Тестобероза. Неговите цветове са основата на едни от най-хубавите парфюми. При нея могат да се намерят още чайове, билки, етерични масла, розова или лавандулова вода. Това е Тубероза Полиантис, цвечето, което ухае, цвечето на Богородица, кралицата на нощта, това са трети имена. Предлагаме масло Тубероза, саксийно цвете, което е тук. Предлагаме един интересен вид лавандул интермедия, която е уникална със своята големина, съдържание на камфор и красота. Много е красива за аранжиране на паркови градини, става много голямо, бързо растяще и ухае невероятно. А любителите на напитките могат да изпробват малиново или черешово вино. Това са плодови вина. От ферментация на плод, без аромати, без подсладители, чисти вина, натурални. Търсят ги хората, силно охладено се консумира, даже следени кристалчета вътре е още по-добре. Предлагат се още бижута с билки и цветя, има шатри с традиционни български занаяти и автентични техники за изработка на предмети от бита. Харесва ли ви базара, избрахте ли си нещо? Да, харесва ли, тази година е по-интересен, като че ли има по-различни неща и определено ни харесва. Вие ще си купите ли нещо? Виждам, че сте ще си купим. Ще си купим, просто искаме да разгледаме, за да решим какво. Чудесен. Всичко българско. И билки, и троянската керамика най-вече. Ще си купите ли нещо? Да, дошла съм специално за една от тези, за двора искам да се закупя. Базарът ще остане в Хасково до 27 юни. Концерт, спектакъл, традициите и обичаите съществуват и днес се проведе в Димитровград. Празникът посветен на Еньов ден се организира от Детски и младежки център, финансиран по програма Димитровград за младите.
Деца и родители се потопиха в атмосферата най-нов ден в Димитровград. Показани бяха традициите и обичаите на празника. От този ден продължителността на деня започва да намалява, а годината клони към зима. Преди слънцето да поеме дългия сеземен път, то спира да си почине. И окъпано в живата вода, изгрява много рано сутринта на Еньов ден. Децата се забавляваха истински в разкритите ателиета с различни занаятчийски занятия, като гранчарство. Харесва ли ти това, което правиш в момента? Много. Какво трябва да се получи? Еми, ми трябва да се получи някакъв глинен съд. Други научиха как се плъсти вълна. Какво правиш в момента? Луна. А как се нарича този процес на обработка на вълната? Твоя женище, Югери. Забавно ли е? Да. Правила ли си го друг път? Мисля, че веднъж преди. И какво правиш? Аз правя цвете. Забавно ли е да правиш цветя от вълна? Да. Ти какво правиш? Сърчице. Друг път работила ли си с вълна? Не. Забавно ли е? Да. Идеята на празника е децата да се докоснат до българското, народното, до традициите. Всичко това е по проект «Традициите и обичаите съществуват и днес». Проект, който е финансиран от община Димитровград по програма «Димитровград на младите». Традиционно всяка година общината е определила 10 000 лева за тези младежи, които са решили да изкажат своята идея и да я облекат в проект. Хасковлии преминаха по Тейновденски венец за здраве. Инсталацията бе поставена пред сградата на местната администрация. Както традициите повеляват, венецът бе изработен от 77 билки и половина. Инициативата е традиционна за община Хасково. Поради специфичните противоепидемични мерки тази година нямаше специален ритуал. Рано тази сутрин обаче цветният венец беше поставен в центъра на града. Той е изработен специално за Еньов ден от флористи. Празнуваме празника на билките, много цветен, с дъх на цветя, с дъх на билки. Община Хасково съвсем символично тази година предвид обстоятелствата ще отбележи празника, а една арка сме сложили тук. Някакво настроение да създадем у жителите на града и гостите, разбира се. Сред първите, които преминаха по Тейновденския венец, бяха заместник кметовете на Хасково Мария Вълчева, Динко Тенев и Тане Ремин. Много граждани също застанаха под инсталацията, не само за да си направят снимка, но и с надеждата, че ще бъдат здрави тази година. Вярвате ли в поверието за билките? Да. Тоест вярвате, че ще сте здрави днес? Да, здрави сме, щастливи сме, весели сме, най-важното. Дали вярвам, не знам, но се надявам да е така. Искам да вярвам. Когато искам, ще повярвам и наистина трябва да се случи. Според българските вярвания, за всяка болка си има и билка. Ето защо хасковлии казват, че се доверяват на лечението с тях. В нощта срещу празника желанията се сбъдват, а та сутрешната роса е лечебна. В днешния ден билките са най-лековити. Рано сутринта, когато се съберат, в тях е концентрирана много енергия. С най-добри лечебни качества са. Това е за здраве. За късмет. За здраве, за берекет, за дълголетие, слънцето и цветята днескашен ден е празника. На Еньов ден църквата почита и свети Йоан Предтеча. На този ден своя имен ден празнуват всички семена Енчо, Еньо, Йоан, Йоана, Йонко, Йончо, Йоанка, Калина, Ена, Деян, Деяна, Билян, Биляна и техните производни. Празник имат още хората кръстени на билки. Двудневна конна езда за децата на Хасково. Инициативата е на местната администрация и Комисията за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните. Индивидуалните обиколки се провеждат в парк Кенана. Арчи е пони, а Аполон е български спортен кон. И двамата пристигнаха от пловдивското село Житница, за да зарадват хасковските деца. Индивидуалните обиколки с кончетата се извършваха край сцената в парк Кенана. Треньорите пък са категорични, че това е изключително полезно занимание за децата. Практикува се от деца с детска церебрална парализа и с други проблеми, но винаги трябва да бъде регулирано с доктори. Как реагираха тук хасковските деца? Много им се радват. Възможност за конна езда получаваха всички желаещи. Така, само в първите няколко часа от инициативата повече от 30 млади жокеи направиха обиколка с животните. Сред тях бе и 7-годишният Георги.
Хареса ли ти кончето? Да. Ти за първи път ли яздиш на кон? Не. Къде друга ден? Пак тук. Страхотна инициативата, организирана от общината. Децата се забавляват и се радват. Мисля, че е добре. Приятно е за децата и за възрастните, предполагам също. С инициативата от община Хасково и местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни са решили да зарадват най-малките за днешния празник. Тя се провеждаше при спазването на всички противоепидемични мерки. Утре разходките с коне продължават от 10 до 16 часа. Родителите на деца до 7 годишна възраст трябва да осигурят възрастен придружител. Футболният отбор на Хасково с контрола в началото на следващия месец. Новата формация, водена от Живко и Робалиев, ще играе с третодивизионния тим Борислав Първомай. Припомняме, че Хасковли вече стартираха предсезонната си подготовка с победа над Хеброс Харманли. Обединеният футболен клуб на Хасково ще изиграе втората си контрола след десетина дни. Червено-белите ще гостуват на Борислав Първомай. Приятелският матч ще бъде на 4 юли. Припомняме, че новата футболна формация на Хасково вече започна предсезонната си подготовка, а в първата си контрола записа успех у дома. През изминалия уикенд играчите на Живко и Робалиев се наложиха с 8-3 над Хеброс Харманли. Както вече стана ясно, Хасковли ще стартират участие директно в трета Югоизточна лига, без да минават през квалификации. От клубна управа заявиха за ЕТВ, че през новия сезон треньорския щаб ще разчита предимно на млади футболисти от града. Оттам допълниха, че скоро ще бъде свикана пресконференция, на която ще бъде обявено кой влиза в тази формация, какви са целите и кои ще са ръководителите на клуба. Така се разделяме. Останете с програмата на ЕТВ от екипът ни. Спокойна вечер!